Дини, тъга, море, цветове. И в един момент прописах. Вдъхновяват ме както стихотворения, така и повече музиката. Винаги пиша, докато слушам някаква, по принцип пиано. Обичам най-много звука на пианото. Мисля, че се събрахме тук повече заради книгата, отколкото за мен. Настоявах да не казвам нищо за себе си. Мисля, ние благодарим за това. Сега да дадем думата на господин Николов. Той е участник в нашия конкурс Комунисанчев. Заповядайте. Ако разрешите от място да говоря, защото имам комплекси към микрофона, понеже само 40 години съм бил пред микрофона на Радио Исперих. И моите пожелания са кратки. Нека Силвер да продължава със своето поетично вдъхновение. Ние винаги ще разчитаме на нейното умение. Ще говоря кратко, само искам да пожелая от името на членовете на литературния клуб Петя Данова в Исперих нови творчески успехи и очакваме в най-скоро време още една книга да се роди от вас. Това ще ни зарадва, ще ни бъде много приятно. Оказва се, че аз съм чел нейни стихове, но в Дулово бях възхитен, когато вие бяхте награден. Написах една информация, публикация във вестник 7 за тази среща и днес излезе една моя публикация във вестник Златна възраст и ми беше много приятно да се докосна до вашето творчество. Желая ви още веднъж успехи. От името на литературния клуб Петя Данова един скромен подарък. Устрем се казва поетичният сборник, който наскоро издадохме. И нашите членове ви поздравяват на литературния клуб. Някои от тях бяха и в Дулово. Запознаха се с вашето творчество по-близко. И продължавайте все така. Очаквам в близко време да посветите едно стихотворение на мен. Казано на шега, понеже аз съм председател и на сатиричния клуб Окрил в Исперих и освен с поезия, обичаме и шегите. Ето, заповядайте. Много ми беше приятно. Мене голямо удоволствие.